Румен Гълъбев, Власко Начев и Лилин Горски са тук. Добър вечер, казал нашите икономисти и гости за предаването. Първата тема, разбира се, която искам да обсъдим, е прословутия картел за горивата във връзка с това, което казаха съобщи. Нека да припомним на зрителите горе-долу какво ни казаха от комисията. КЗК, Комисията за защита на конкуренцията, прие сектора и анализ на конкурентната среда на пазарите, производство и реализация на бензин и дизел гориво в Република България. Иска да кажа, че с това се занимават. В резултат на проучването се открояват следните проблеми за конкуренцията. Забелязва се идентичност ценовата политика на пазара на търговия на дребно, предлагана от дружествата, става просто за всички дружества. Да ми разтълкувате това чиновническо изречение, цените са договорени. Това ли ми казва КЗК? Идентичност на ценовата политика, какво означава? Че няма голяма разлика в цените, че се споразумяват като картел за цени. Прав ли съм? Да почнем от причината към следствието. Значи, ако го питате Румен, той ще каже пак шистовата революция. Обаче това, което се вижда в цял свят, най-големият картел в света е ОПЕК. Нали така? ОПЕК не издържа това, което се случва в момента, защото цените на горивата по различни причини падат драстично. Ама, Румене, ти така да не ти отнемам. Говорим за България. Нищо ново под слънцето пък. От друга страна. Значи, преди 4 години в Румъния имаше също образувано такова производство от румънския регулатор за конкуренцията и тогава бяха сложени глоби над 200 милиона евро на всички, които продават горива в Румъния, включително и тези, които са тук, и румънски компании и така нататък. И на веригите, които имаме тук, Shell, да, и така нататък. Така че това не е от вчера. ОПЕК, това, което Илия казва. След 2014 година треска ги тресе ОПЕК. Преди това те бяха класическия пример на картел в света. Когато се говори за картел, винаги се даваше за пример ОПЕК. Те определяха цените, добивите, да, всичко. До днес, сега, когато цената е 20 долара на барел, защо нашите са толкова високи? Да чуем, господин Ачи. Вижте, според мен нещата са отишли в така посока, която няма обратно връщане. И аз съм така почти убеден, че този път комисията, сега дали ще стигне наистина до разследване. При всички положения ще има някакво разследване, защото има няколко индикации, където просто дори да иска комисията, не може да избяга от тях. Едното е появата на нов играч на пазара, който с така значително по-ниски цени. Марешки, който пусна с 20-30-40 стотинки по-ниски. Това е първата индикация, че нещо се случва на пазара. Не могат да усърят Марешки, че прави дъмпинг. Винаги мога да правят това. Не, съгласно закона, той няма право да продава на загуба. Така че може една стотинка печалба да е, но той реализира печалба на всеки продаден литър петролни продукти на пазара. Така че от тая гледна точка той няма. Просто това е не факт. Добре, това ги принуди да реагират. Така ли? Появата на нов играч. Според мен това е малко кризисен пиар, което направи комисията, защото така предполагам. И за децата стана ясно, че плащаме много скъпи цени. Добре, а Васко има и във връзка с това писмо, което беше внесено до институциите в България, до инициативния комитет за справедливи цени на горивата. Всъщност, като че ли имаме два проблема. Едното е въпросите около позицията на Лукойл. И то не е толкова за картела, а за някакъв вид монополност. Нека само другото да прочетем вече и втората част за Лукойл. Така. По отношение, ето и какво казва комисията в тази връзка, да цитираме, по отношение на Лукойл Нефтохим Бургас АД, секторното проучване показва, че през изследвания период цената на автомобилните горива, предназначени за местния пазар, т.е. на това, което продават тук, е по-висока в сравнение от предлаганите от дружеството цени за износ при равни други условия. Тоест, те това ли казват, когато времето разследваха Огнян Донев за лекарства, че продават далеч по-ефтино, по-скъпо тук, отколкото в чужбина. Това са следствията. Значи има фундамент. Фундаментът е, че никакви картели, никакви монополи, особено в областта на горивата, не могат да издържат на бързо падащи цени на горивата глобално. Докато всичко е окей, докато цените са много високи. Как да не издържат? Издържаха тук сумата и време. Защо се пукат сега? Значи Русия, преди две седмици, Русия
заедно с още три държави от ОПЕК, Венецуела, Катар и Саудитска Арабия, са се договорили да направят замразяване на цените. Това видяхме. Не, обаче, това дигна леко цените и до там. Не можа да се получи някакъв по-голям ефект. Мексико също вероятно ще бъде убедено да задържи до някаква степен добивите. Обаче, абсолютно съм съгласен, че тук може би шистовата революция. Затова, защото засяга не само гъста, засяга и добива на нефт. Но добре, след като нафта е на такива цени, защо нашата рафинерия каза как казва, че продава на различни цени? То не е много така трудно да се досети човек. Когато имаш господство над пазара, когато така, търговията на едро 60%, повече от 60% притежаваш, имаш собствена верига за разпространение, просто не е трудно да негласно да става регулацията. Разбира се, ако комисията тръгне в посока да търси писмено споразумение между участниците, нали се сещате, че няма такова да нещо такова. Няма да има, но има и един друг вариант. Те, примерно, участниците на пазара, те могат да се така споразумеят с държавата, да търсят, да признаят, както се казва, признат грях, половин грях, че има някакво нарушение, комисията да обере, така да бие фанфарите и да обере овациите, видите ли, ние направихме нещо. От друга страна, да са така играчите на пазара. Какво ми казвате, че няма да има глоби? Напротив, ще има, но те ще бъдат в така размери, които по-малки. Компаниите ще се съгласат да платят нещо. Едни такива палиативни мерки обаче... Вие участвате в тази експертна подготовка на писмото Инициативен комитет справедливи цени за горива до всички институции в страната. Кажете ми, какво ви накара се захванете с това? Вижте, това беше... Ако някой ми беше казал, че може по този начин да се направи едно такова нещо, така бих погледнал доста несериозно, но всичко стана през социалната мрежа. Хората там не се познават. Колкото и странно да звучи... Не може да познаеш всички. Не само, но всеки участваше с това, което знае. Така, аз бих направил това, другия... Аз бих направил другото. Дори имаше една жена, която е адвокат-пенсионер. Тя даде много ценни съвети как да бъде структурирано писмото, примерно. Без изобщо някой да познава тази жена. Добре, сега да ви попитам, какво очаквате да се случи след това разследване, след това изявление на КЗК? Аз лично очаквам да има някакво такова подобно споразумение. Да. Аз по-скоро си задавам въпросът, ако не се стигне до Брюксел, ще си продължим ли ние с старите си ни практики да си нареждаме всичко тук, както е било преди. Един такъв малък руски модел. Ние почваме да приличаме на някаква Литъл Раша в Европейския съюз. Това трябва да престане. Значи, то не е само въпрос на правила и процедури, то е и въпрос някакси на етика на пазара. Но въпросът е толкова голям и по отношение на зависимостта ни за горивата от Русия и за целия Европейски съюз, че аз мисля, че ако това нещо не намери правилно решение на ниво КЗК, ще стигне до Брюксел. Като икономист и финансист искам да кажа следното. Държавата имаше сметка миналата година, до края на годината, от високите цени на горивата. Акциза беше същия, но влизаше повече ДДС. Сега, не е нужно в момента Комисията за защита на конкуренция да открие топлата вода или колелото. Нека да се огледа какво е станало в Румъния. Нека да видим какво става в Гърция. Защото това са България, Гърция и Румъния, трите европейски държави на Балканите. Нека да обменят опит. Нека на КЗК да им какво помогне... Какво става в Гърция, ако знаете, кажете? В Гърция Еко Петролиум, примерно, внася почти половината нефт, който преработва, също руски нефт, също Уралс. Нека да се види на цените, на които те внасят този нефт. Нека да се види каква е себестойността на техните горива. Нека да се види на цените, на които те продават на дребно и дистрибутират. В Румъния също те имат собствен добив, собствена рафинерия, която внасят и руски. Но внасят така. Нека да се види и това. Нека да се направи едно сравнение. Но, Румен, знаеш кое ме притеснява? Мене ме притеснява като макроекономически погледнато, че правителството до сега твърдо гледа как да си пълни хазната само, за да харчи.
не мисли за икономиката от гледна точка растеж, който е органичен, свързан с конкурентна способност, свързан с това, че при реално падане при конкуренция на цените на горивата в ръцете на потребителите остават повече пари. Това задвижва икономическа активност, обмен. Индустриалните консуматори на горива стават по-конкурентни и на вътрешния, и на външния пазар. Аз имам чувство, че България правителство от това въобще не ги интересува. Те някак си са настроени, както във второ Живково време, икономиката да расте благодарение на те какво харчат, какво правят и от тази гледна точка мислят за хазната само като нещо, тоест, което да пълнат. Тоест, конкурентоспособността не е важна. Не, тя е опасна, ако не влезнат в този сегмент. Те, държавата и в лицето на правителството пропуснаха един златен шанс. Те вместо да дигат така цените на винетките, те можеха през акциза да оберат този луфт, за който сега всички говорихме. И тогава щеше да бъде много по-справедливо, примерно, през този сегмент да стане баланса на цените на горивата. Те решиха по най-лесния начин, вдигайки цената на винетката, въпреки че от винетки, не си спомням точно, мисля, че около 150 милиона или нещо, той порядък щеха да влезнат. А вижте, тук през ниски акцизи и голямата печалба до 1 милиард годишно. Това са суми, където можеха спокойно да влезне поне половината от тях в държавния бюджет. Къде са 500 милиона, къде са 150 милиона. Прав си, Васко. Обаче, аз пък да кажа тук, какво направиха с акцизните складове? Защо правителството не си свърши работата там? Сега, даже бих казал, че акцизните складове във вида им, в който са в момента като регламентация, те по-скоро пречат, отколкото да помагат на конкуренцията. Защо обяснете? Значи, не успяха и все още да сложат регламентирана проверка на акцизните складове с тези уредите, които са засичане. Танев каза, за че ги монтират, че ги слагат. Значи, това са различни неща. Общо взето, господин Тамит, той говори съоръженията, които са под контрола на Лукойл, държавните складове за горивата, там нещата са по-различни и де-факто още никой не иска да обяви кои са собствениците де-факто на тези складове, като че ли те нещо за луната ли подготвят или оттам нацията. Защо не ги обявяват? Къде това е въпроса. Това ако взема повод от това, което каза Румен, някак си изглежда, че имаше до сега нещо като негласен картел между правителството и търговците на горива заради високите приходи в хазната, заради високите маржове на търговците. Пак казвам, негласен, защото изведнъж всички ги устройва. Обаче това създава балон в икономиката. Той изтегля стойност и възможност за конкурентно способност, нов продукт от ръцете на предприемачите и на потребителите и го вкарва в ръцете на една много малка част от общата индустрия, която не може да го разпредели ефективно. И ние какво искаме? Държавата да се намеси, да им каже да продават на по-ниски цени. Това не е пътя. Държавата не да се намести, а трябва да се оттегли и вместо да имаме 28 регулации като за всичко в Европейския съюз, да имаме една по-свободна система за търговия, включително и по отношение на акцизните складове, за да може действително конкуренцията да бъде реална, а не налагана или управлявана от държавата, защото то няма да е конкуренция. Обяснете ми до какво може да бъде у нас глобалната конюнктура на пазара на петрола. Имате една графика, някъде видим. Някъде погледнем и нея. Глобалната конюнктура, другата графика нека да върнем, глобалната конюнктура ни дава причината за това, което се случва в момента. Картелите навсякъде се пукат, защото докато цените бяха 100 долара, беше лесно. Обаче това вече е невъзможно. Аз мисля, че няма да има връщане назад. И тук Румен по-скоро е прав. Шистовата революция технологично направи така, че от тук насетне ОПЕК, Саудитска Арабия, никога повече няма да се върнат в позицията на определящи крайната цена на маргиналният производител. Защото в момента, в който цените стигнат отново 40-45 за барел, се включват веднага кладенците в Америка и страната на предлагането отново се наводнява, докато страната на търсенето не може да расте по-бързо от ръста на икономиката в света. А в момента световната икономика, особено развиващите се пазари, е доста забавена. Без съмнение, ОПЕК загуби тотално контрола върху цените на петрола и поне следващите 10 години няма никакъв шанс те да си възвърнат това господство, защото излишъка, който е спрямо търсенето, предлагането... Който е натрупан в момента. Той не е в момента, той е потенциален. Има излишък 2 милиона барела дневен добив, за който няма пазар.
От тези 2 милиона, 1,2 милиона са притежание на ОПЕК. Останалото е извън ОПЕК, което де-факто, ако те тръгнат в... И те за това не го правят, да намаляват обемите на добива, за да регулират, веднага те ще бъдат изместени от извън ОПЕК държави. За това, което казва Румен, че те се опитват да някакво споразумение с Русия, това никога няма как да се случи, защото ако се погледне какво се случва извън ОПЕК, само Канада за следващите 3 години предвижда с 500 000 барела дневно да увеличи добива. Представете ли си... А Америка с 1,3 милиона. Америка, там нещата са по-така динамични. Тоест, Саудитска Арабия ще стрине след 3 години. Това ли ми казвате? Значи на Саудитска Арабия започва да им става много горещо под краката за това, защото под определена цена, под 15 долара за барел, те имат определени затруднения с бюджета, защото там имат поколения от хора, които не са работили никога и са само на издръжка на държавата. Но искам само нещо друго да кажа. Международните цени са ясни. Върват надолу, трябва да падат цените. Обаче тук в България кой ще може да обясни и дали това разследване с картела ще може да обясни абсурда, който имахме с дизеловото гориво. С цената на дизеловото нека гориво. Нека видим графиката тук, втората да. За дизеловото добре, гориво. Да. Значи в България в продължение на доста години, това не е от тая година или от миналата, в продължение на последните 6 години може би, дизеловото гориво изпреварваше значително цената на бензина, нещо, което не е характерно за другите европейски държави. Не бих казал. Просто дизела, той... Това е пазара. Синьото е дизелото, жълтото е бензина. Да. Така ли? Вижте, ние не можем да търсиме вината в Лукойл. Лукойл използва ниша на пазара и те по най-добрия начин си правят реализацията. Въпросът е, че тук държавните институции така закъсняха с тяхната реакция и на графиката много добре се вижда след 2012 година в България горивата са над средноевропейските, което, а в същото време акциза в парите, които влизат в държавата, са най-низките в Европа. Не се е променил. Което от тук се получава дисбаланса. Да. Точно така. И вместо, нали, не е едно и също, примерно, тези пари да остават в корпорациите или да отиват в държавния бюджет. Нали, всички... В интерес на истината, миналата година, когато се заговори за промяна на акцизите в тютюневите изделия, стана дума и за промяна на акцизите в горивата, но така или не се случи. В смисъл, случи се само в цигарите. Разбира се, Румане, че на Лукойл и Васко не може да им се приписва вина, защото при акцизните стоки основната роля в крайна сметка е на държавата. И каквото регулацията позволи, това се случва. Обаче ние имаме една старомодна, често непрозрачна и неефективна регулация. Трябва ни една по-проста, по-ясна, по-удобна и прозрачна за работа регулация, която да бъде и по-ефективна. Тази регулация в момента не работи. И целта на правителството не е да пълни хазната, за да харчи. Целта на правителството от икономическа гледна точка е да играе така, че в крайна сметка да има устойчив икономически растеж, който да бъде в резултат на по-висока производителност на труд, по-висока степен на заетост, на по-високо самочувствие у хората да харчат, да потребяват, да инвестират, да спестяват, а не да бъдат на хранилката на държавния бюджет. Да, но в отсъствие на една такава регулация виждаш къде отива този марш, който е така много сериозен. Той де-факто не отива в... не се връща обратно в икономиката. За 2015 година световната икономика получи най-голямата субсидия за последните 20 години, именно през цените на нефта. Но нали казва, че не всяко падане на тези цени задвижи икономиката, имаше някакво съотношение. Да, ако падна до някъде е добре, но по-голямо това падане забавя растеж. Това показва единствено колко неадекватни са политиките на отделни... Вижте, в Европа, като получи тази субсидия, нали, в кавички казано, нещо да се промени в Европа, именно защото с тези изкривени политики, които води Европа в по-голямата си част, не може реално и ефективно да се усети в самата Европа, за съжаление, фрагментира. Ние, българите, трябва да сме най-мотивираните да се борим за това пазара в Европа да бъде по-общ, по-свободен и не с 28 регулации, а с едни по-прости правила, защото наистина, както ти го каза, някой казва, че това е субсидия, аз би го казал, че това е ефективно на намаляване на данъците, защото, нали, горивата са предимно данъчна стока. Но при толкова затурмозена и толкова висока цена на започване дори на нов бизнес в много части на Европа, това аз не се усеща. Вижте, в Америка ефектът е друг.
Сега в България, като държава, която те първо ще освоява в по-голяма степен енергийната ефективност, аз не очаквам да се качи кой знае колко в следващите години консумацията на горива. Специално бензин и дизел. Не, няма да се качи, така, разбира се. Значи този пазар в някаква степен вече е ограничен. Той достига до своя пик. За пазарните участници това е ясно от доста време. Те си правят всеки път анализи за това. Тоест, всяка една глътка въздух за тях по този начин, с увеличаване на маржа, с негласното, нали, одобрение на държавата, е добре дошла. Не е виновен, който еде двете баници. Тук е, така, тук е ролята на нас, данъкоплатците, на всички потребители, да вземе едно по-активно отношение. И даже аз си мисля, че Комисията за защита на конкуренцията трябва да бъде подпомогната много активно от Комисията за защита на потребителите, защото това е от полза на всички нас като потребители. От Агенция Митници, Министерство на финансите и Министерство на икономиката. Така че да се направи един голям екип, който да работи. И очаквате ли цените да паднат буквално благодарение на тези действия скоро? Какво очаквате реално? Със сигурност не сериозни така спадове, но при всички положения тук до месец нещата ще отидат посока надолу спрямо цените на горивата. Това съм убеден. И ако мога, Емиле, да го вържа с предишният ти въпрос. Ние сме най-енергийно неефективната икономика в Европа. Ние потребяваме най-много енергия, за да произведем единица брутен продукт. Тоест, едно падане на цените при нас трябва да се усети най-силно. Много по-силно, отколкото в Германия, защото там енергийната ефективност е висока и са обрани тези луфтове. Но ние все още не го усещаме. Така че при нас въобще не стои въпроса дали падането на цените на горивата може да има негативен ефект върху икономиката. Може да има само много позитивен, защото нашата икономика е високо енергийно неефективна и падането на цените веднага се отразява страшно много в разходите на производителите, на потребителите. И тук Румен е абсолютно прав. Необходим е наистина един голям екипен подход, тъй защото да се постигне едно устойчиво решение, институциите трябва да бъдат подкрепени от нас. Добре, благодаря ви за това участие. Ще имаме повод пак да го коментираме, да видим какво ще се случи след тези действия на КЗК. Да видим. След малко ще бъде тоталният експерт по въпросите, професор доктор Сашо Дойров, след малко.